Здравейте, потребители от Виблок 7, аз съм Знака и Цук с Меса. И той е розовия Gunrise. Педерас. И той е с нормалния Ник Вайпар 75. Но и аз също с нормалния Ник, скин Знака. Натисни F5 знак. Натиснал съм. сега е, дете. Ние Знака има рожден ден. Да, точно така. Happy birthday. То в момента е 12 часа през нощта, тъй че. Да. Чакайте само да са. Хедшот. Да. Уйди! Еми да, сега ще се празнувам рождения ден. Пораснах с цяла годинка. Честито. Си бати като магари, бе. Ето, това е специалният подарък на Viper за мен. ЗНАКА. Оп, ми я сте направя, ама ти Крипър, крипър, мангал грозен. Стей го, стей го! Има един, ендърмен, ендърмен. Лачи, бе, във водата, ендърмен, че умра до водата. Той ще умре сам. И даде. Гейте нашите произведения от дупки от тиенчета. Ила, ила, ила да трепим ендърмените. Ооо, кефир. Там стрели. Аре, мре, бе, гъс. Чакай, абе, остейте един на мене, бе. Аз съм рожден. Аз убивам с стрели. Аз съм рожден. О, ендър. Остейте един на мене. Ети ендър първо. Мамка му, къде ми е метнала в водата, аз са удавя. Айде, на барахата. Айде да се обръщаме към партито, защото ще се изгуби. Ети още един. Тей, ще ма извини, че ма... Значи там ви да искам е в трито. Така. Ой, защо ми се стори, че има ендърмен до торти, че ма не. То бил Gunrise. И да, сега ще идем торти, само где траса направим на нормален мод. Айде Gunrise ще на направи всичките. И дайте малко да побягаме домой да се изтушите. Давай, давай. Абе, пускаш се от високо и айде. Абе, нали бучата, че траса се изхъпва. Малко зомбите да не отрив. Умник, трябва да се, трябва да се схабат с бутчетата, не... Абе, нищо. Вау, колко раут имам. Ви са и двамата стена, ви двамата стена такова, бе. Ко са правите? 600. Двамата стена креатив, я са правите на... Абе, не бе, на всички сме на survival. Добре, аз само че се изтощя. И аз. Трябва да блъскаш. Трябва да блъскаш малко животни. И да бягаш бързо. Половин бутче за мен. Аз изхабих половин бутче вече. Yes. Едно. Да, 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 хабим бутчета. Тос пак, защо палиш, бе, глупак? Ще ям. Нещо ми мога да я. Тъй ти са хабат сърцата, глупендер, не ти са хаби бутчета. О, той бе пизити, бе. Аре, аз се изхабих две бутчета ми липсват и не ми се възвръща храна. Дай парела. Аре, идвайте да папкаме сладка торта. Ай. Аре, бе, аз ще разрежа торта. Ай, има някакъв забуден моб. Ама, аре, бе, вайпър, бе. Аз малко ще поджумпвам така, като в Assassin's Creed. Оп, само деца изсувам. Моля, играеш такъв педерашки игри, като Assassin's Creed. Абе, кой е педерашкото, бе? Добре, явно няма джампа. Нещо ма цепи, мама му. Добре, ай сега да ми да идем от тортата, едва идти тука. Така, аз ще разрежа тортата. Ма, ко правите, бе, чакайте, дейте. А, то аз се изядах, бе. Еми да, нека разрежем всички торти, аз направо ги кълцам. На малки парчета, вайпа. Палиш. А, знам как се прави сега, чакай. Gunrise sucks. Bull sucks. Bull sucks, Gunrise, bull sucks. Бан, искаш ли бан?
Не. Чакай. О, написал ли сме вече, защо не са пълни животи? А, ни пак спорта ядат. Въсня ли ти това? И сега за подарък. Не съм, още снимам, бе, още снимам. Няколко лави. Искам да моля се кърмим, искам да съм аз не стъпто това, бе, искам да степа зака между очите като подарък. Омага. Фейл. И специално... А! Куна. Ха-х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 а. И за финал малко гърмени стинти. Да, бе. О май гад. Нига. Уау, ви всички ти сгърмяхте. И ша. Аз ще направя една кула до небето, джентин. Ти някакъв педерашки работи ги. Абе, какво ги чупиш, бе? А, само на... Ай да го заклещим, ай да го заклещим, то сме га. И аз принцес, и аз мия се репава. Ти е, ти. За обгради го, аз ще го пресрещна, ей. А, така, нищо, че знака. Нищо, къде бяга там. О, мага, какво стана, то сме прекарани. Аре, за обгражда го, така. Това е техниката. Това е техниката. Омага, какво правиш? О, да, успяхме. Омага, виж, единствено две купчета от написа знака се държат. Прати. И тези две купчета, сега ще ги запаля. И шпан... А, така, стойте там, стойте там. Оп, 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 вижте паляно от тенче. Ева тука, бе. Чакай. Аз ще направя едно нещо, само го такое. Трябва да го телепортна. Не го телепортвай, аз ще го телепортна, после като направя така едно нещо. Ти не скелет, че ти там делиш. Вардима от скелет, ще много ги мраза. И лапа, помагай така да правя колитка. Чули? Аз ли? Но, сега ги взете. Много по-рано нещо. Колитка. Ей, кой ме бара опа, бе? Вайпер, спо да ме бараш опа, защото... Не знам какво ще се случи. Добре, заобгради го, е тука. Е тука една дупка с теб. Не. Напред, обгради го сега с бедрок, тъй че да не може се излезе. Обграждай с бедрок, бе. Дай сапсидиан за по-бързо.